С генерал-лейтенант Рубен Гарсия Сервет, на който се пада честа да пази военно-въздушното пространство над страната ни и над цяла Южна Европа, се срещна негово светейшество българският патриарх Неофит. Генерал Сервет потърси благословението на светейшия предстоятел на Българската православна църква, за да може да изпълни добре всичките си поети ангажименти в охраняването на небето на поверените му въздушни граници. Той изрази вярата си в Спасителя, като сподели, че бъдещето ни трябва да бъде с ориентир към него. Христос създава бъдещето на света. Той ни е казал да служим за мир в света, доколкото е възможно да бъдем в мир с всички, казва от своя страна българският патриарх Неофит. По време на приема бе повдигнат и въпроса за военното свещенство. Според генерал-лейтенант Рубен Сервет, в армията има място за духовни лица, като сподели, че в Испания, откъдето е родом, има военни свещеници. Ако ние като християни не сме способни да бъдем единни, тогава няма да имаме и доверието на хората, сподели още той. На срещата присъстваха негово преосвещенство белогърчишки епископ Поликарп, викари на Софийския митрополит, архимандрит Василий, протосингил на Софийска света митрополия, иконом Николай Георгиев, началник на отдел връзки с обществеността при Светия Синод и представители на военно-въздушните сили. В хода на срещата стана ясно, че бъдещето на нациите е в интеграцията, а интеграцията е възможна единствено на основата на моралните ценности. Дълбоко съм убеден, че извън военните и държавни интереси, ние ще имаме и духовна интеграция, сподели още генерал Сервет. Срещата завърши с взаимни благодарности за споделените добри мисли и благопожелания за просперитет, успех и благословение на всяко добро начинание. За мен беше висока чест, че ми отдавате възможността да изразя своята дълбока почет към вас, ваше светейшество. Asking for your blessing for all the people that supervise the security. Молейки се за вашата благословия за всички хора, които отговарят за сигурността. Security of the airspace of Bulgaria and Southern Europe. Сигурността на въздушното пространство на България и на цяла Южна Европа. May God bless you. Нека Господ ви благослови. Генерал-лейтенант Рубен Сервет.